И здравейте хора, аз съм Прокси, с мен са Електрик, Стедо и Станката. И днеска мислим да продължим поредицата 2 в 2. Само че е на Дъс 2. Ходим само Лонки Шорт. Лонки Шорт ли? Ох, да, Лонки Шорт ще цъкаме. И наблюдаваме ти до как умря. И нека се разстегнем. Ето аз хвана емка. Ай кажи нещо, Тедо, Дидо, ти кажи нещо, да знаят хората да. Кой е. Добре. Добър ден хора, добър вечер, как сте? Кажи ти кой, кой е. Аз съм Тедо, който току-що направи 2 кило с себе спреда. Аз съм баба ви. Той е Станката, де току-що каза, аз съм баба ви. А тук пред мен е Дидо. Добър ден. Ама той е вечер бе. Аре бе, брат. Ни са сдигали някои цъкаме. Ние някои емка ти. Ами хора, тук ще трябва да се цъкат много еко рундове, докато ги убим. Да. Между другото миналите клипове ние падахме сега, ние по-ше печелим така. Чакай. Да се надяваме. Да се надяваме, да. Чай миналия клип пак ли бяхме същия от това? Да. Ама погубихме. Че нормален ли сте? Да. Ой, майко. Хит на мене има, остай на малко. На 79. И так, брат. Взел съм му 12, уби го. Чакай. Ти же си ми мой тенка. А така. Ти презареди. Само Лунки Шорт, нали? Да. Shift. Дидо на шорта е. Нямаш право. Аз го чувам просто. Как дяло има 3 хитна? Голяма емка. Чакай, не си купуй нищо. Добре, дай ти става, дай мило. Взими това. Ти да има АВПМ. А, как разбра. Остани ме със емка и ще съмре. Гледай шорт, гледай шорт. Ух. Там ли съм? Не. Ой, майко! Майка, този лантап. Па! Тело, как ме видя? Тело, ние сигурно ти ще я печелим. Както ми лагва. Поко майка. Тело, се известно ме видя. Другия път повече шифтвай. Куда играем? Не искам да играем. Сърклон, ма... Флаш от лунга, ама за кого не гледа шорта, човек? Тари разни. Колко флашки има ти, бе? А я с малко флашкам. Да ме извиниш. Ой, брат, 7 флашки поне ма флашнаха. Ами аз малко хвърлих 2 флашки, сигурно. Иво, гледай лонга. Ух. Че ма стресна. Виж как са бъников. Тедо, тедо, май няма бим. Не, просто трябва да стигнеш. Иво, бомба, искаш ли? Дроп ми другото. Давам ти калашник. Заповядай, това е подарък. Ще дам калашник, Дидо. Слабо. Значи снига. Не ми трябва. А хора, нали можем да играем с спинайцата, всякакви такива глупости. Да. Рип.
Лонга са и двамата. Блок пъш по дяволите. Лонга са и двамата. Чакай, чакай. Дроп, дроп. Браво. А, те и добре, че ма уби. Че ти ми се хвърляш калашник на празно. Ти сериозно ли ще лъкни така? Това беше добро, това беше добро. Да, това беше. Аз през молка винаги лъквам. Я дай размяна. Благодаря. Сериозно? Няма значи. Е, повече трябва да спреваш, ма мужилам там веб. Я отиди пак да гледаш шорта. Добре, ай, Лунга. Добре, шорта. Иво, чакай, не му излиза. Добре, двамата са шорт. Внимавай и прокси има АВП. Окей. Бас, якия флаш. Това беше добър флаш. Дедо, флашката как ти беше? През флаша, през... Дедо, това ще го видиш през флаша, те убих. Не знам как стана той нещо. Просто си стрелнах и те убих. В клипа ще го видиш. Дедо. Еба си лъка. Електрикс много, много често шанс. Еба си... Това голям... А защо? Аз по дяволите си взеха... А, не, а защо? Взеха АВП-то от земята. Я ти... Да, точно ти. Как ни тази видях? Губи го, бе, не иди. Ей, сега носко. Мали! Браво, браво! Ти сериозно? Браво! Ало, аз не съм играл CS от 2 месеца и... И си по-добър от преди. Мхм. Току-що станката ме засрами като манайфен. Еду, и ти не си с такова, окей. Аз отивам да знаеш. Дедо, ти гледай на там, къде ходиш, аз ще тем. Не има ръшпе. Двамата ли са? Шорт са май, да, шорт. Вау, минус 53. А, лаги ме оттъпя молотов. Дедо, другия шорт. Аз съм слаб скала. Е, човек няма как. Презаредил е на 9. Аме, внимай скалашник. Браво. Слабо. Защо, защо аз имам... Защо аз имам... 3 защото го направи така... Ти защото го направи така... По-бързо, в смисъл... Кила... Беше ти на първия кил, в смисъл... Кога ти го кажа, направи... Не, имам 3 звезди. А, 3 звезди за той дето кочна там през смолка. Едната, той сега тая дето направи по-бързо убийство. Не, просто се очудвам, че имам толкова. А, мали! Памата ли са? Ух, минус 65. Не знам, само единия беше там. Не, то се там. С помпичка е, спокойно, не мога ти направи. А, вече е с АВП. Мали! Ай, ножи бе! Давай сега. Ножи. През смолка ми лаги. На проблем, той дори не е смолка. За тебе бе, за тебе. Ари бе, брат! И брат, ари но скуп бе! Но аз от тук се опитвах, като се скачах но скуп. Дидо, може ли? Не, да бе, загали, я. Ох, брат, ще видиш, няма да съжаляваш. Ма хубаво. Няма да съжаляваш. Можеш и да си вземеш АК. АВП га сменям само за калашников. Вярно е. Някой нещастник. Добре, не? Двамата ли се шо?
Терес, минус. Здравейте, малък фейл стана. Пак отново сме в разговора. Ай, тук е се очертая доста дълъг клип, защото миналия мисля, че беше около някъде 15 минути. То ще е малко по-дълъг. Е, добре бе... Не, то е нормално, в смисъл, беше нов ден. Нямаш какво направиш. Аз съм радостен, че оцелях на 19. Господин Цетър. Аз съм радостен, че хванах и това оръжие. Щом казваш? Все ще видиш. Не казвам. Okay. Не казвам, че гарантирам. Сиро, че гледай и там. Аз се оправя тук. Може би. О, не. Аре бе, мислих нос клуб да ти направя един. Ко? Брат, ти си слаб. Брат. Аз те спринах. Е, не брат. Ти да видя ли, що се радвам да хвана тъй оръжие? Иво! Behind you. Сто процента те къста на тета ще има обръщалка. 100%. Цетета ли? Аз като цетета. Да, вие като станете цетета. Аз като цетета съм много по-добър от те. А, единственото ма кив калашника като съм тема. И ти ли харесваш цететата? И двамата ли за чорт? Не знам, по-удобно е. По-хубаво е да кампиш, да чакаш да ти излиза. Ух, ще изгоря, бе. Май пак е шорт. Не съм си. Аре, къс... Да, шорт е. Да, шорт е. Реле, го не го гледай. Единственото, което ма нерви при CT-тата е може би, защото оръжията са почти еднакви, пък при CT-тата са малко по-скъпи. Бих. Окей. Да, при CT-тата са по-скъпи. Например, един нормален молотов при тетата е 400. А пък една така граната огнена е 600. Няма смисъл. Ама не, защото там е специално граната, а пък това е не граната. Аре бе, брат, той си как ти се пада. Къде? Ами не знам, смисъл бомбата пада на такова на бомба. Сашо, къде, а? Тук я варел. Той ми попречи, той ме блокна. Теро, там е. Смисъл. Ще излезе от чорта. Там казвам. Къде е бомбата, ако не е? Бомба? А, що ти казах? Вече. Вие видяхте ли това? Не. То това е само при... На луто е на снима, нали? Нищо, нищо. Ааа! Сем на сем. Голяра. Ей са, ей са. Само... Знаеш кое оръжие. Това е последния рунг. Взема е да ти нямаш пари за него. Нямам пари. Еми... Сега знаеш кой ще направим? Аз нямам ака. А, добре. Не, не дай. Ще го направя. Абе брат, ти е последен, няма да успееш. Ей, аре бе! Фак! То се е минус 35. Той е с АВП, с АВП, да, с АВП е на лунг. Не знам. Ооо! Не съм го виждал как играе че с Тек-9. Да. Как се опита да го фликшотниш? Окей. И вие сте само лонг шорт. Да бе, да. Или ай само БС. Едно? Не. Едно ти върви на това. Ти само че го видиш. Да бе, да. И аз искам те.
Аз исках да убим. Ама ще шипнеш, къде чифта маз там и ти шипнеш. Ох, аз ти казах, че... А, да. Знаех си. Релюс. Аз... Знаех си, че му обръщалка. Аз никога не трябва да игра калашник. Що му казваш? Мега съм зле с калашника. Така пак ще... Продължаваш да казва. Добре. А, Гигъл, че аз го отказвам. Та, дедо. Амено. Се опитам да игра с това оръжие. А, да е размяна. Дедо, сега... Не, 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 отивай там, отивай там. Не, е. Да, е там. Там, там. А, така. И си стой там. Ой, да, емка, човек. И са тези джихадистки песни. О, ще там мога. Нищо не съм взел. Чували са телевизора? Да. Много! Еми, съжалявам, ако се чува на клипа. Е, има проблем. Нищо това. Чакай. Ще го спра. What? What? Братче, от моята гледна точка ти във въздуха махетна. Ми... Упражнения бац. Ти до се опитам да играя. Не, ти буквално от моята гледна точка във въздуха махет. Ми братле... Ти до аре и там. Ла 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 ла. Искиш ли? Без там. Знам, забелязах. Няма... Брат, какво? Без бето да знаете. Добре, аз идвам там. И двамата са източени. Баш пък източени. Уау! Еми на един с на Тедо съм взел 70. What the fuck? Аз ти казах, че са източени. Ще ми дадеш ли? Не. Окей. Имаш 10к! Човек... Мерси, че ми казах. Как ще те убие? С... граната! Не за... Разбира се, че... Ако има малко килове, ме лаги. Много ме лаги. Айде, Тедо, лъкърчето се завръща. Мале, на кой му лаги те, бе? На мене! Добре. Ето за това му... Защо когато аз съм шорта, Иво е на шорта? Когато аз съм на лонга, Иво е на лонга. Защото да гледам соло хака. И съм се преточил. Ясно ми. Знаех си, че си тук. На лонга зад врати, ама сега може да отири шорт. Казвам. Споко вафла. Чуса някаква вода, бат. Да, чуса вода. Кой пусна канч? Оф, до... О, ти имаш на якия тек майн. Тиро, но як тек майн. О, знаеш кого? Много як калашник. Благодаря. Да, той си е моя, ама няма значение. Тиро, знаеш какво вземи и това? Иво, я стой шорта. Добре. Тедо, ходи там, ходи там, ходи там. Аз съм си там, споко. Добре, добре, идеално, идеално. Ой, то. Сега Тедо ще е шорт с...
Как сега? Не, наистина познавам. А, ще те да ми нащи. О, ти с мак нещастник. Наточен е на минус 53. Ти ля съм на тулс. Взех му 27. Ти колко му взе? Той на 27. Нищо. С мак. На косъм. Ла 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 ла. Ей, крадец. Но яки очувай имам. Не забирам. Подобно. Тихо му. Ако. Знаехте, че дойдеш от там. Мраз, Нико. Минус 80. Така. Арва, защо си го оставям на малко и не бългам? А сега трябва да ти дай. Дай. И аз се бягам. What? Давай, давай, по-бързо, по-бързо. Абе, брат, на 4 съм бе, спри са. Тома, бе, бе. Давай, давай, не. И двамата бяхме. Те да губим. Дори не бяхме близо да спечелим. Е, що е, имате 10 рунда, имате някакъв план. Че там казваш? Да, ако победим някак си така 6 пъти подред, да. О, бата, имам най-яката цетка. Ето се знаеше, че късаните цетите, ама ай сега. Змия, Иво. Не. Тако ли си викаш? О, кемпор, кемпор. Не. Лонга! Лонга! Бат, едно скутна фейсъм на едно! Човек, ти му стреляш от половин час от тази на едно, просто обърнеш едно скутно. Брат, ти буквално от Лонга се телепортира към Шорта. Ти зле! Брат, той буквално за мене от Лонга се телепортира на Шорта. Това беше от твоята гледна точка. Трябва аз откъде го знам. Треснах се, обърнах се човек без да се спомнах. Ама как гледаш, те спомн. И си ми кажа къде е това. Али, сега съм. Ла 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 ла, ай уби го е. Пак е минус 68. То не губи е. Ла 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 ла. Аз се легавя. Аз не съм сериозен. Попичаш спре. Като съм терорист, никога не мога да играя. Сериозно. Те добре, знаеш, че никога не как съм. Как ми мина зад главата? На 20 е. 19. 19 е. Дайте ми една малка емка и няма да ви да оставя. И двамата сме с големи. А така, Тедо. Как глупи. Джиджи, Тедо. Джиджи. Джиджи, well played. Какво, Джиджи? Ой, двама се... Попраш на мидъла. Давай, попраш на мидъла. Паднах от шорта. Иво, моля, са отиди, че баш на мидъла. Ще го видя на какво. Ми то иди доходиш, мидъла. А, окей, значи... Аре, лонг, шорт и мид. Тедо, дай бомба, дай бомба. А ти намери кога да го кажеш. Тедо, дай бомба. Тедо, дай бомба. Е, без две, той! А, да, чека!
Абе аз без да исках паднах от те спауна, бе. И на мен там ми се плъзна мишката, реко те пусна. Полки на бето е. Я така си ща. Тиро, къде е? Той умря. Сайт! Апотента трябва да става. Ами това беше за този пак клип, биха, хора. Отново, някой ден ще ги бием сигурно. Ими, сигурно. И това беше от нас. Ще се чуем някой друг път и чао. Иво клипа се оказва, че спрел. Да, да. Иво, а и още един.